А? Ajde probig na se, Rajna Pogorgijeva, od Panagoriše. Pusti me gulete, a sam Rajna Pogorgijeva. Ковши байрак. Аз съм си байрака. Атка. Той шефа някъде ще му скандалиса, ме такъв. Не мога да си намеря някъде на Левски един повтор да си непна малко. Ти го искаш още. А? Има и много искаш. Колко пара? 10, 20, 30. 30 няма, да, ама за 10-15 лева е толкова. На Левски може да изгледа. Колко ще го мала е? Идола на моята Васко и Васко. Той ще варя Кучев. А? Васил Иванов Кучев. Левски. Ай, здравей. Нито я курете, нито я бесете, жива ми я доведете. Остана вода. Има ли?